Здравейте, аз съм Вензи. Запътваме се към 25-то основно училище Петър Берон в София. Сега ще ви разкажа защо. Обединявам сили с Cartoon Network в кампанията Клуб Приятелство, за да призова лично деца и млади хора да се изправят срещу турмоза. Турмозът е навсякъде и е много сериозен проблем в България. Тук съм, защото искам да вдъхна кураж на децата и да им покажа как могат да се справят, ако са почувствали, че са обект на турмоз или ако са видели, че някой, който те познават, е турмозен. Когато видите някой в нужда, трябва да помогнете, защото ще дойде ден, в който вие може да имате нужда от помощ и тогава и на вас ще бъде помогнат. Само така можем да вървим напред. Лично съм бил свидетел на това как по-слаби и по-малки деца са подлагани на турмоз, заради различен социален статус или заради нещо друго. Тогава осъзнах, че това не е правилно. Затова се научих да съм мил и внимателен към хората около мен, изграждайки една приятелска и дружелюбна култура и отношение. Вярвам, че така успях да помогна по някакъв начин. Влез сега в cartoonnetwork.bg / бъди приятел и виж сам за себе си как да се справиш с турмоза. Аз съм Вензи и продължавам към следващото училище. Чао и до скоро!